Защо бягате? Кажете ми защо бягате. Meanwhile. Чакай! Чакай! Не бях. Защото ще ни излагаш. Добре, знаете ли, напрежение не къде е роден Христо Ботев? Къде са най-красивите мъже? Труден въпрос. Тук в Северозапада. Тук в Северозапада? Много са разговорливи. Да, Добре. такива свободни са. Свободни са. Топ. Вие свободни ли сте? Аз не. Аз да. Ти да. Какво трябва да притежава перфектния детергент? Теб те питам. Значи... Трябва да е много добър с мене и добро отношение. Само да има добро отношение. Трябва ли да е богат? Не. Не. Абсурд. Тоест, да речем, ти искаш да си само в София и това е, той няма да води никъде, ще кара Не колело. бе, той ще ме води, ама не държа да има супер скъпата кола и много, много пари.